Здравей, Ники. Разкажи ми от колко време се занимаваш с графити, как ще се породи тази страст? Ами като цяло от някъде може би вече 10, ако не и повече години се занимавам с това. Породи се по съвсем случайен, така да кажем, начин в квартала, докато съм с приятели, просто някой беше взел спрелове да пробва, да види какво е, как е. Много се беше изкефил и така да видите и вие. И то си тръгна само, в смисъл, само се повлече. Имах интерес преди това, чисто като съм ги виждал нещата, но то тогава нямаше много като цяло и много откъде да се види и чуе. И така, пробата ме доведе до тях. Сякаш, аз не знам сега точно как е, но сякаш преди тази дейност минаваше за по-нелегална. Сега не съм много запозната, но май си има определени места, където всъщност си е съвсем прието да се рисува. Ами като цяло тя си е нелегална, особено в България. Нямаме все още, за съжаление, место, където да е уредено и да си е направено за това. Имаше един опит с един подле, да си спомням. Но ние като цяло вече през тия години сме си установили местенца, където е неофициално легално. В смисъл такъв, че по каналите, където са на реките, разни строежи, изоставени, такива сгради почти порутени. Там никой не ни гони, няма никакъв проблем и те са се възприели за малко или много за легални и спокойни местенци, където може да се рисува. Разбира се, продължава да го има и на легалната част, където се рисува и в центъра. Но Пък това е тръпката. Това е тръпката, да. В смисъл, оттам е и тръгнало цялото нещо, но аз лично съм изоставил малко или много тая част на графитите, в която ги правиш нелегално през нощта, бързо, адреналин и така нататък. Всички тия неща не ме вълнуват чак толкова, колкото самия процес на рисунка. Повече гледам на него като рисуване и затова предпочитам да ми е спокойно, да имам цял ден на разположение и да си рисувам спокойно. А ти какъв тип рисунки обичаш да правиш? Всеки художник има свой стил, свои си неща, които му харесва да изобразява. Да, така е. Всеки си има различни. Ние в нашата група по принцип горе-долу всеки си има някакво течение, което си следва, но много често обичаме и да се мешаме. Аз като цяло в повечето случаи правя букви, надписи, което си нали, горе-долу графите така са тръгнали с изписване на имена и на имената на групите, но аз толкова не държа да пиша нашето име или моя псевдоним, колкото да обвързвам надписа, който ще направя да е свързан с идеята на цялата тематика на стената, която правим, на цялото произведение. Всъщност, тук сега, където снимаме, сме на фона на твое произведение. Доколкото знам, тази птичка какво те вдъхнови да нарисуваш? Тук всъщност отново сме всички рисувахме цялата група и птичката е едното момчето, което рисуваме заедно. А цялата идея на стената е едно развитие от скицник до рисунка на стена. То се вижда в началото как е по-грубо нали, направен един скицник, от който се разлиства целият надпис и надписът всъщност е идеи, че всъщност когато скицираш своите идеи, можеш след това да ги пресъздадеш на стената и от тях може да се роди всичко, дори птичка, дори жаба, нали, няма значение, може да има всякакви идеи. Всъщност много често графитите превръщат така сиви, скучни, понякога и даже с грозни сгради или стени в нещо цветно и красиво. Ти какво мислиш? Ами аз така мисля, заради това го правим горе-долу. Голната идея е това, защото наистина града е доста как да кажа, зле визуално изглеждаш на много места и мисля, че много добре се вписват, особено когато е добре измислена рисунката за местенцето. Мисля, че е много по-свежо и мисля, че това мнение го споделят и гражданите, защото в повече случаи, когато рисуваме някъде в града, нали, на по-такова оживено место, наистина отношението е доста позитивно, хората наистина много харесват без значение от възрастта им. Просто вижда се винаги, че за тях също е много по-добре, отколкото една сива и улюпена стена, примерно. Направим впечатление, че много от трафопостовете са изрисувани с така много интересни рисунки в центъра. Да, това с трафопостите тръгна и един приятел всъщност във Варна започна да го прави във Варна. Там таблата са малко по-малки, отколкото тук софийските и той реши да ги използва за тела на човечета и почна да ги превръща в много готини човечета и това прерасна в някакво такова течение с рисуването на таблата и след това тук се случиха един-два проекта, които всъщност бяха с такова масово изрисуване на табла. И заради това изведнъж така се появиха. Тоест това не е случайно. Това си е... Не. Това си бяха организирани проекти. Преди това също имаше така направени табла по легален или нелегален начин, няма значение. Важното е, че те са наистина тия табла никаква работа не вършат. Деца вика
по-добре са нарисувани. Не знам, аз лично така смятам, че Определено внес много настроение. И по време на тези проекти наистина хората отново имаше супер позитивна реакция на обикновените граждани, които си минават и се вижда, че много. По принцип хората, които се занимават с графити, бунтари ли са? Понеже така върви. Който рисува графити е бунтар, така ли е действително? И всъщност какво точно влагаме в тази дума? Тя е доста относителна. Това бих попитал и аз, защото не знам бунтар точно в какво, защото бунтар може да си срещу много неща, нали, то не е така цялостно бунтар. Не знам. По принцип, хората, които се занимават с графити, поне моето впечатление, са такива хора, които наистина не си пестят своето мнение и виждания за света и по този начин погледнато, да, може би са бунтари, защото те няма да остават нещо, което не им харесва, така да не им харесва, просто ще си изкажат мнението. Пък иначе идеята на графитите, според мен, е всеки да покаже своя гледна точка, своя представа за света около него. А твоето послание лично какво е? То не е едно, разбира се, но като цяло главното нещо, заради което правя това нещо е наистина, защото и аз смятам, че много по-добре изглежда града и аз много ми харесва, когато вървя и видя нещо красиво в града, без значение дали е точно графит на стена или е някаква друга такава интеракция в градската среда, която е добре намерена и добре направена за това место. Наистина денят ти може да стане много по-добър, само ако видиш нещо такова цветно, красиво или идейно. А пък от другата гледна точка, от това като артист, аз много харесвам самия мащаб на работата, самата медия спре е много уникален като инструмент за рисуване. В смисъл, много е различен от всяко друго нещо и мен това най-много ми харесва от всички други медии. Рисувал съм с горе-долу всичко, което може да се рисува. Нали. В крайна сметка това те привлече най-много? Да, най-много ми харесва. Просто най-хубавата медия за мен. Наистина, най-лесно ми е да нарисувам това, което искам да нарисувам с него. Има ли значение какъв цвят е точно стената, върху която се рисува или мащаба, както спомена, ти самият на по-големи стени или предпочиташ да твориш? Да, аз предпочитам колкото се може по-наедро, защото колкото е по-голямо, толкова по-детайлно може да бъде направено. Защото все пак с спрея не можеш да направиш същите детайли, които можеш да направиш на един лист с молив, нали, то е разбираемо. И затова предпочитам да работя на по-едро, да мога да направя по-големи работи, докато цветовете нямат никакво значение. Ти можеш да си подготвиш стената, да си я пребоядисаш, Добре, като е много голяма стената, не се ли губиш някакси, нали, толкова голямо пространство и знаеш, че трябва да го запълниш, примерно? Това е може би предизвикателството и това го прави още по-интересно. Да, трудно е, особено в началото, като започнеш, но като влезеш в мащаба на цялото нещо, става много, много приятно. Може ли да се каже, че графитите са така едно съвсем съвременно изкуство, модерно на днешното ни време? На 100%, защото графитите вече от 5, може би повече 10 години са в музеи, в галерии по цял свят. Само тук още не са. Тук от време на време влизат. Ние също правихме една изложба преди 2 години, но като цяло не е толкова общо прието. В чужбина наистина супер много цени. В момента най-известните и най-оценените, така да се каже, съвременни артисти са графити артисти. В смисъл и не мога да кажа, че нали, класическите техники са отпаднали. Има невероятни художници, съвременници, но наистина графити артисти в момента според мен са едни от най-развиващите се, така да кажа, най-много избухват. Самите графити артисти имат ли си така своя затворена си среда, където прено повечето приятели съответно да се занимават с същото нещо, общи интереси, места, на които се събирате? Така, нали, както прено актьорите се събират на едно място или други групи от хора? Не мисля, че чак толкова. Ние сме си приятели, защото не сме чак толкова и много хора, познаваме се повечето. Разбира се, постоянно има нови хора, които... Колко са в България според тебе горе-долу хората? Много грубо, защото много хора почнаха и спряха. Всеки ден сигурно почва по някой нов човек, обаче се отказват бързо, така че те е една група хора, която се мени малко или много количеството, но като цяло мисля, че има стотина, може би и нагоре хора. Не мога група малко да преценя, но като гледам по фестивалите и по това как зачестяват. Това лято имаше доста фестивали в различни градове, много нови артисти видях, които не съм чувал и виждал и мисля, че нараства броя, нараства определено.
А значи тук в България си имаме фестивал на графити изкуството, така ли? Имаме в доста градове се Събират случва. ли се хората, радват ли се на такива Да, мероприятия? определено. И ние много се радваме като това, че ни събира, защото не можем винаги да се видим с хората от Шумен или Търново или Русе, а пък сме си много добри приятели и едно такова събитие е много положително и за нас, защото всички отиват там и е наистина много яко случване цялото нещо и определено хората като граждани, които разбират за това, отиват и се кефят. То си личи, че идват с удоволствие да гледат. Получава ли се нещо като празник на тези фестивали? Може да се каже, да, някакъв своеобразен празник си е това. Горе-долу идеята на празника е това, да се съберат хората и да се чувстват добре с това, което правят и да се видят и така. А някаква тема на рисунките има ли или всеки път се оставя свобода на импровизация? Ами различно е. Някой път фестивалите са с поставена тема и всички мислят по тази тема. Дори някой път с предварителни скици се изпращат, за да те одобрят да рисуваш. И скица трябва да е по някаква тема, но някой път е по-скоро джем, а не фестивал. Има някаква малка разлика, когато просто стената е отворена за всеки и да направи това, което той си реши. А работите ли съвместно? Примерно един я нарисува едно, другия добави друго. Да, доста често. Това може би е най-приятната част, когато се правят такива колаборации с други артисти, защото така идеите наистина се сливат, развиват се и се обогатяват. Ние заради това се събрахме в нашата група да работим заедно, защото наистина когато работят повече хора става доста по-хубав крайен резултат. Няма някой да се сърди, защо се е получило еди как си. Ами не, чак сърдене не. То през цялото време се обсъжда, коментира, нали, това води до някакъв по-добър крайен резултат. Мисля, че е положително, отколкото нали, сърдене и някакви такива отрицателни. Лятото предполагам, че е най-подходящия сезон за един графити артист. Как седат зимата, която те първо предстои нещата? Да, малко е по-странно зимата, защото е доста студено. Като цяло има някакви възможности за рисуване, но в повечето случаи рисуваме на затворено. Тогава вече може би се налага и малко да ограничим спрейовете, ползваме повече маркери, акрилни бои и така заместващи материали, просто защото с спрей... Не се отказвате? Не спираме да рисуваме, няма как, просто това го правим постоянно. Правиме тогава изложби, подготвяме такива интериорни неща, които могат да се правят вътре, защото наистина тук зимата си е сурова и той самия спрей в някакъв момент, като паднат температурите на лягането, там стават някакви странни работи, а пък и когато е мокър стената и просто климатичните фактори не позволяват много. Има ли някоя рисунка, която би определил като най-щурата си, макар че трудно се слагат такива етикети? Горе-долу всяка нова рисунка, която правим, е нещо, което така, нали, е по-добро от предишното, нали, това си е някакъв неписан закон, но като цяло най-голямото нещо, което съм правил сега беше на 32-ро училище, това лято, началото на лято, защото го изрисувахме цялото 5 етажа отгоре-долу и беше наистина голямо предизвикателство за нас, защото беше наистина огромно и самата рисунка ние така си бяхме направили проекта да е много доста сложно, за да... Какви елементи изрисувахте? Ами тя, понеже за цялата тематика там е за опазването на царския орел в България, който е доста сериозен проблем и цялата тематика се върти около царския орел и около неговия полет и местото, където живее и около това се върти. Наистина беше доста сложно заради мащаба. Главно заради мащаба, но като цяло се получи много хубаво и сме много доволни. Интересно наистина с графитите, какво всъщност красиво послание може да предаде човек, сега като споменаваш това за царски орел? Ами да, нашите каузи доста често са така насочени към проблеми, които ги има, но хората някакси ги оставят така на заден план, все едно не са толкова съществени. И това е, че обръща малко нещата. Значи да се привлече вниманието. На преден план нещо, което е съществено, ние не си даваме сметка, подминаваме го, просто защото сме забързани във всички други неща, които ни се случват всеки ден. И многото цветове винаги привличат вниманието. Няма как да иначе. Така е, да, като е цветно винаги привлича. А ти щастлив човек ли си? Смятам, че съм щастлив. Това пак е относително и всеки може да каже различно, но смятам, че съм щастлив човек, каквото и да значи това. А рисуването на графити спомага ли? Спомага, да, определено изцяло спомага за това нещо. И ако трябва да нарисуваш една рисунка с графити, която да се казва щастливите хора, как би изглеждала? Това е много сложен въпрос, не знам. Трябва да помисля със сигурност, но не знам. Нещо, което да ти хрумва. Ще е цветно и ще е голямо, но не знам. Наистина, не знам. Сложно е.
Какво би се изразило щастието? С какви символи? С много щастието се намира в всяко едно нещо, според мен. То не е някакъв символ или предмет да го кажеш. Всеки човек намира щастието в различни неща. Аз мога да нарисувам едно дърво и това да е цялото щастие за мен. Пък някой друг човек може да види само дърво в него. Смисъл, това пак си е толкова индивидуално. Така че мен това много ми харесва, че аз мога да вложа нещо в една картина, но когато видя някой да я гледа, да го питам какво виждаш там, той може да вижда тотално различно друго нещо, което пак според мен е интересно, защото когато аз му кажа за какво сме нарисувал, така и той ще разбере. Мисля, че точно и тая комуникация между артиста, рисунката и после зрителя е много, много интересна и важна. Така е, наистина и твоите пожелания за нашите цветни щастливи хора. Нашите цветни щастливи хора да се оглеждат повече, да не бързат и да се обръщат към себе си, да си дават сметка за това какво наистина ги кара да правят щастливи и да се стремат към него.